През септември в предаването ще видите окачени тавани с изпитаните системи на Knauf за по-добра шумо- и топлоизолация. Специално за игривите съседи отгоре – свободно стоящ окачен таван с минерална вата. Перфорирани гипсови плоскости Clineo за по-добра акустика и дизайн. Циментови плоскости Aquapanel. Банята е 100% водоустойчива. Вградена структура и батерия Grohe. Кои са основните предимства и правила при монтаж? ВиК с новите полипропиленови тръби на Pipelife и отводняване на банята с дизайнерските решения на АКО. Гледайте предаването "Мисия Моят дом" в събота и неделя от 17:30 часа по BTV Action.